Здравей! Казвам се Антоанета Димова и съм магистър по обща психология. Също така съм сертифициран RTT практикуващ. RTT или Rapid Transformational Therapy, на български бърза трансформираща терапия, е терапевтичен метод, създаден от британския терапевт Мариса Пиър. Това е един хибриден метод, който съчетава ползите на хипнозата и хипнотерапията, на когнитивно-поведенческата терапия и на NLP. Реших да създам това видео за хора, които страдат от депресивни настроения и състояния, които имат нужда да се освободят от чувството за безнадежност и безпомощност. С информацията, която ще споделя тук, ще научиш за интересен начин да се справиш с различни депресивни състояния, както и с дълбоката липса на самочувствие и увереност, които са тясно свързани с този тип състояния. Ще споделя няколко лесно изпълними стъпки, които са помогнали на мен самата да преодолея години прекарани в подобни настроения. Никога през живота си не съм използвала каквито и да било медикаменти за преодоляване на тези депресивни състояния. Създала съм този материал за хората, които са готови да направят нещо различно, за да постигнат различен резултат. Видеото не е подходящо за хора, които предпочитат да останат в ролята на жертва или да останат един пасивен наблюдател на своя живот. Не е подходящо за хората, които се чувстват удобно точно там, където са, независимо от високата емоционална цена, която те и техните близки плащат ежедневно. Съдържанието на презентацията не е подходяща за хора, които предпочитат да обвиняват всеки друг и всичко друго за начина, по който се чувстват и за това как се развива живота им. В идеалния случай това видео е за тези от вас, които избират да се оттърсят от това, което им пречи да живеят пълноценен живот сега. Това видео е за хората, които са готови да излязат извън обичайните рамки и да погледнат истината право в очите. Тази информация е за хората, които вярват, че животът им може да бъде много по-добър. Ето няколко въпроса, на които ще отговоря в следващите минути. Какво е депресивно настроение? Какво представлява депресията? Как аз се освободих от депресията без антидепресанти? Как бързата трансформираща терапия RTT може да ти помогне да се освободиш от депресивните състояния и настроения? Депресивните състояния и настроения са краткотрайни психоневротични състояния, които се изразяват с потиснато настроение, униние и тъга, с чувство за безпокойство и недоволство. Може да се придружават още с усещане за умора и за ниска психична енергия, с ниска мотивация за действие. Може да бъдат придружени с намален или увеличен апетит, с промени в теглото, с нарушение на съня или други негативни, емоционални, физиологични и поведенчески симптоми, които пречат на човека да е ефективен при изпълнение на своите ежедневни задачи. Депресивното настроение, тъгата и скръбта имат сходни емоционални аспекти, но се различават преди всичко по обекта, към който са насочени. Тъгата и скръбта обикновено са свързани с външен обект, докато депресивните състояния са насочени навътре, към аза на човека, като фокуса е върху ниското самочувствие, усещането за безполезност, за безпомощност, самоомраза, самокритика и други. Депресивните разстройства като медицинска диагноза са състояния, които протичат с тъжно или раздразнително настроение, с чувство за празнота, могат да бъдат придружени от телесни промени, например променени навици или модели на сън, значителни промени в апетита и теглото,
както и забележима загуба на енергия. Освен това, има и когнитивни промени, които настъпват. Те са свързани с чувство за безполезност и нерешителност. Този тип когнитивни промени значително засягат способността на индивида да функционира ефективно. При депресивните разстройства симптомите на един депресивен епизод продължават през по-голямата част от денонощието и доминират най-малко за период от 2 последователни седмици, като предизвикват у субекта чувствително намаляване на интереса и желанието за физическа и интелектуална активност и отново ограничават неговото функциониране в ежедневието. Всички тези симптоми са придружени и с една постоянна самокритика, която създава дълбоко негативен вътрешен диалог. Свързани са също и с липса на самочувствие, защото когато се чувстваме зле, когато се чувстваме депресирани, обикновено нашата продуктивност намалява и оставаме с впечатлението, че не можем да се справяме със своите задачи. Сега искам да ти разкажа накратко и моята история. През по-голямата част от моя съзнателен живот съм се чувствала много нещастна и дълбоко депресирана. Не се харесвах и имах чувството, че преча и че съм в тежест на околните. Имах усещането, че не принадлежа никъде. Постоянно се чувствах не на място, независимо, че винаги се стараех да се съобразявам с очакванията на околните за мен. Имах чувството, че каквото и да правя, винаги се провалям. На всичкото отгоре ме определяха и като прекалено чувствителна. Беше ми изключително трудно да се концентрирам и всичко, което все пак успявах да постигна, беше резултат на дълги часове труд и на много усилия. Имах чувството, че каквото и да направя, винаги беше грешно, никога не беше достатъчно и затова все ме критикуваха. Цялото това преживяване, начина по който аз съм възприемала своето ежедневие, беше огромно бреме за мен и много ме потискаше. Благодарение на терапията, която аз самата съм преминала, осъзнах, че съм започнала да преживявам такива депресивни настроения и състояние още от 7 или 8 годишна възраст. Още тогава съм се чувствала самотна, на моменти дори изоставена. Вярвах, че не съм важна за моите близки и че няма значение аз от какво имам нужда. Това ме караше да се чувствам наистина много тъжна. И каквото и да правех във времето, за да мога да се справя с това тегаво усещане, сякаш нищо не ми помагаше. Започнах да чета книги за самопомощ и за лично израстване, когато бях тинейджър. Отчаяно се опитвах да подобря начина, по който мисля, да си представям едно по-светло бъдеще за мен, но така и не можех да разбера защо изобщо се чувствах по този начин. Моето естествено състояние преди беше да се чувствам самотна, нещастна и в голяма степен изолирана. Сякаш усещах, че не принадлежа никъде. Чувствах се много различно от околните и ми беше трудно да общувам с тях и сякаш все си мислих, че поради незнайна за мен причина няма как да постигам и да получавам нещата, които исках да имам или исках да ми се случат. Те просто изглеждаха недостижими и недостъпни за мен. Тъй като бях много чувствителна и емоционална, винаги се опитвах да сдържам моите емоции, да ги потискам, за да мога да проявявам поведението, което се очакваше от мен. Не бях напълно естествена и непринудена, защото винаги се тревожех, че някой може да ме отхвърли. Но в крайна сметка, каквото и да правих, никога не беше достатъчно и все някой не беше доволен. И започнах в времето да вярвам, че на мене нещо ми има и че с нищо не мога да се справя като хората. Вътрешният ми диалог през цялото време беше изключително критичен, саморазрушителен. Смятах, че не заслужавам подкрепа или че трябва постоянно да се боря за вниманието и одобрението на хората, които бяха важни за мен.
Ядосвах се на моята неспособност да изразявам мислите и чувствата си по начин, който е адекватен и разбираем за околните, защото винаги имах усещането, че те не ме приемат. Трябваше да се науча да потискам всичко, което чувствам, и това ми костваше наистина огромни усилия. От целият този стремеж да бъда нещо различно и да не бъда себе си, в крайна сметка не ми оставаше енергия да се чувствам добре. Във времето взех много важни решения от позицията на дълбока несигурност в себе си и на истински страх да не остана съвсем сама, и затова се чувствах още по-не на място, имах усещането, че живее нечий чужд живот. А след това години наред трябваше да понасям последствията от тези мои неконструктивни решения. А всъщност едно от най-тежките неща за мен беше, че всъщност никой не знае как съм се чувствала през цялото това време. Всичко обаче се промени, когато през 2020 година попаднах на интервю на британския терапевт Мариса Пиър в подкаста The School of Greatness. Бях изключително впечатлена, защото най-накрая намерих това, което бях търсила години наред. Нейните думи оттекнаха в ума и в сърцето ми и почти веднага записах курса ѝ и започнах да изучавам нейния терапевтичен метод. Начинът, по който се чувствах, започна постепенно да се променя. Всеки ден си повтарях: аз съм достатъчна, и започнах да усещам как тежката пелена на депресията започва да се разкъсва. Само след 2 сесии с сертифициран RTT практикуващ се освободих от дълбоките съмнения в себе си, а депресивните настроения и състояния започнаха да ми приличат на стар, избледнял спомен. Още през декември 2020 успешно издържах изпита за сертификат за RTT практикуващ. Вече бях намерила моето решение за справяне с дългогодишните депресивни състояния. Благодарение на RTT вече съм преодоляла и най-дълбокото негативно убеждение, което имах за мен самата, чувството, че съм бреме или че съм в тежест на моите близки. След като вече съм свободна от това негативно убеждение, съм способна да гледам на живота от една много различна гледна точка. Благодарение на RTT вече знам, че моята дълбоко негативна интерпретация на събития от миналото ме е карала да се чувствам като бреме. Вярвала съм, че трябва да се боря за обичта на моите близки и да бъда това, което съм мислила, че те очакват от мен, но всичко това вече съм оставила назад в миналото и това за мен не е валидно. Сега живота ми е коренно различен. Чувствам се щастлива, цялостна и пълноценна като човек. Изпитвам обич и съчувствие и към себе си, а не само към околните. Успявам да се подкрепям по начина, който наистина работи и за мен, така че да се чувствам способна да се справям с различни предизвикателства. Научила съм се да се отнасям и към себе си с разбиране и винаги да се подкрепям и да си давам подкрепата, от която имам нужда. Грижа се за себе си с желание, с внимание, защото вече знам, че имам място тук, че имам качества и умения, които да споделям с околните. Справям се с стреса много добре, успявам да организирам и да използвам времето и усилията си по ефективен за мен начин. Разбира се, оставям си време за почивка и презареждане. Вече общувам с хората около мен от позицията на автентичност, цялостност, пълноценност и това ме кара да се чувствам наистина свързана с тях. Вече чувствам, че принадлежа и че има прекрасни хора, с които споделям моя живот. Усещам и дълбоко чувство на благодарност към живота за всичко хубаво, което се случва в него. Обичам тялото си, грижа се за него, движа се, спортувам редовно, правя така, че да се чувствам пълна с енергия и ентусиазъм за нещата, с които се занимавам. Работя като RTT практикуващ, защото вече знам и съм убедена, че позитивната промяна наистина е възможна и наистина си заслужава. И също вярвам, че щом още си тук,
ти самия си убеден, че заслужаваш позитивна промяна. За да може пълноценно да възприемеш това, което искам да ти споделя, ти предлагам да намериш удобно място, където телевизора, телефона, твоето семейство или приятели няма да те разсейват в следващите минути. Отдели малко време за себе си, може да вземеш нещо за писане, за да нахвърлиш най-важните неща от това видео. След малко ще разбереш как принципите на метода RTT могат да ти помогнат да оставиш депресивните състояния и жестоката самокритика в миналото. Виж какво ти можеш да направиш в следващите слайдове. За да успееш да се справиш с различни предизвикателства, имаш нужда от две основни неща. Вяра в себе си и усещането, че си сигурен в теб самия. Да вярваш в себе си означава да имаш вътрешната сила и мотивация да се грижиш за себе си, да откликваш на твоите нужди. А да се чувстваш сигурен и спокоен означава да имаш вътрешната убеденост, че можеш да се справиш с различни предизвикателства, че си способен да следваш своите мечти, да ги превръщаш в реалност, като по време на целия процес изпитваш обич към себе си и се държиш към себе си с уважение и истинска подкрепа. За да се освободиш от негативните убеждения и емоции, които все още те приковават към миналото, ти препоръчвам следващите няколко стъпки, които ще ти помогнат уверено да продължаваш напред. Обобщила съм ги в акронима TRUST. Първата стъпка изисква от теб да си напълно искрен пред себе си и да си кажеш истината. Втората стъпка е да си спомниш къде и кога си възприел негативните модели на мислене и поведение, които в момента смяташ, че са твои или които може да възприемаш като вродени. Третата стъпка изисква от теб да разбереш, че всъщност ти си ключа към позитивната промяна, която търсиш, защото отговорите са в теб. Следващата стъпка изисква да се научиш да виждаш, да признаваш и да утвърждаваш своите силни страни. И последната стъпка е всеки ден да предприемаш конкретни действия в избраната от теб посока. Предлагам ти сега да разгледаме всеки елемент в малко повече детайли. Започваме с стъпка 1. Кажи истината. Бъди напълно искрен пред себе си и си кажи истината, дори да ти е дискомфортно да си признаеш къде се намираш в момента по отношение на твоето емоционално състояние. Отговори си на следните въпроси. Кой си ти и какво е усещането ти за теб самия? Искам да ти припомня, че за депресивните настроения и състояния са изключително характерни усещането за обреченост и за безнадежност, самокритиката и чувството на неприязън към нас самите, която е характерна за тях, са сякаш едно естествено състояние на индивида. Човек е по-скоро своята сянка и не може да бъде напълно себе си. Помисли още кои мисли и ситуации предизвикват силно негативни реакции в теб. Способен ли си да получаваш обратна връзка без да я приемаш лично и без да мислиш за съответната ситуация дни наред след това? Какво те разстройва най-много? Кога усещаш, че всичко ти идва в повече? Какво те кара да се свиваш в черупката си? Можеш ли спокойно и уверено да изразяваш какво мислиш и какво чувстваш? А способен ли си да комуникираш и да споделяш с околните твоите нужди, емоции, мисли и притеснения? Ако не си способен, защо според теб това е така? Спомни си кога и къде си придобил тези модели на мислене и поведение. Как те са станали част от твоята идентичност? Какво беше твоето рождено семейство, докато растеше? Чувстваше ли, че си обичано и щастливо дете? Кое те караше да се чувстваш по този начин? Хората около теб радваха ли се на това, че те има? Какво най-често са ти казвали твоите близки?
Беше ли безопасно за теб да чувстваш и да изразяваш цялата гама от емоции, на които си способен? Как откликваха твоите близки, когато си бил ядосан или разстроен? Изискваха ли от теб да си добро и тихо дете през цялото време? Очакваха ли от теб да си перфектен? Колко важен си се чувствал за твоите близки? Как си се виждал през техните очи? И нещо много важно. Каква история си разказваш за теб самия? Какво смяташ, че е възможно за теб и какво всъщност очакваш от живота? А кой те е научил? Какво е възможно за теб? Разбери, че ти си ключа към трансформацията, от която имаш нужда. Най-важната информация, която имаш нужда като начало, е в твой ум, в твоето подсъзнание. Помисли и разбери каква роля си имал в твоето семейство. Дали е трябвало да бъдеш болното дете, дали ти се е наложило да си детето, което се грижи за чувствата на останалите. Може би си бил детето, което е било изключително умно и талантливо, а може би си бил най-дивото и непослушно дете. Кой всъщност ти е дал тази роля? И вече готов ли си да избереш за себе си нова роля в твоя живот? Разбери коя семейна динамика е определила твоето собствено възприятие за теб самия. Когато разглеждаш всички тези подробности и анализираш детайлите, винаги имай на ум, че човешкото същество не се формира в изолация. Много е важно да разбереш как твоята семейна среда те е формирала и те е променяла във времето. А вече готов ли си да оставиш чувството за вина и навика да обвиняваш всичко и всички за нещата, които преживяваш? Готов ли си да поемеш вълнуващата отговорност да станеш автора на твоя живот? Или може би просто са те научили, че си жертва, че си един пасивен наблюдател, от който нищо не зависи и който няма какво да направи? Може би са те научили да нямаш претенции или собствена позиция. Кой всъщност те научи на тази стратегия и работи ли тя за теб? Изключително важна стъпка е да се научиш да виждаш и да утвърждаваш твоите силни страни. Наясно съм, че това да виждаш своите силни страни, докато се чувстваш депресиран или потиснат, изглежда малко вероятно и дори невъзможно. Но ако успееш да видиш какво ти е помагало всъщност в годините, кои аспекти от себе си успял да запазиш, щом започнеш да се освобождаваш от придобитите в миналото негативни убеждения, твоята автентична същност ще започне да се проявява с все по-голяма лекота. Може би ти си човек с добро и щедро сърце, който е готов да помогне на всяко живо същество в беда. Може би си чувствителен или експресивен, имаш артистични заложби, които никой не те е насърчил да развиваш във времето. Или може би имаш изключителен интелект, който не е бил оценен по достоинство. Позволи си да видиш кой си всъщност. Направи списък с поне 10 неща, 10 трудности или предизвикателства, с които си успял да се справиш във времето, за да може да започнеш да разбираш колко способен си всъщност. Довери се на твоя усет и интуиция, за да хармонизираш твоите ценности и цели с нещата, които са важни за теб. Постави под въпрос нещата, които си научавал във времето от семейството, от обществото и които виждаш ясно, че не работят добре за теб. Изясни си какво е важно за теб. Как би искал да се развива живота ти? Как може да използваш твоите силни страни, твоите качества и таланти, за да постигаш нещата, за които мечтаеш? Ако беше убеден, че си цялостен и пълноценен, че си изключително способен, как това може да промени живота ти? Какво би правил по по-различен начин? И нещо много важно. Промени начина, по който говориш на себе си. Промени своя вътрешен диалог. Започни да се насърчава за всичко, което си направил добре. Казвай си браво, справям се чудесно. Изгради навика да се подкрепяш в различни ситуации.
в хубавите и в по-трудните дни. Защото когато свикнеш да го правиш, ще свикнеш да виждаш колко способен си в същност. И последната, най-съществена за мен крачка е да предприемаш конкретни действия всеки ден, за да се приближаваш постепенно към реализиране на твоите цели. Бъди съвсем ясен и конкретен по отношение на това, което искаш да постигаш във времето. Мисли за него всеки ден, защото колкото повече мислиш за него, колкото по-често си го представяш като сбъдната реалност, толкова по-лесно ще бъде за твоя ум да намира начините, по които да го постигаш. И помни, че само позитивното мислене не е достатъчно. Нужно е ежедневно конструктивно действие в избраната от теб посока, за да свикнеш с истината, че ти вече не си малко безпомощно дете, което зависи от нечия грижа. Ти си голям човек, ти си способен и имаш пред себе си различни опции за действие. Ти имаш избор и той зависи от теб. Направи списък с краткосрочни и дългосрочни цели, постави си подходящ срок за тяхното изпълнение и действай. Стъпка по стъпка, ден след ден, всеки ден. Има още една допълнителна стъпка и тя е: довери се на себе си. Доверието към теб самия е най-важната предпоставка за създаване на живота, който избираш да живееш. Затова решението да се освободиш от депресивните настроения и състояния е много важна и ключова стъпка, защото тя означава, че вярваш, че си достоен за нещо по-добро и че си готов да направиш нужните промени, за да живееш живота си по нов начин. 5 стъпки са от изключително значение, защото ако искаш да промениш нещо, трябва да направиш нещо различно. Те наистина изискват решителност и смелост и без добри насоки може да ти отнемат много време в лутане и търсене на правилните отговори. Повярвай ми, знам го от личен опит. С моята подкрепа като сертифициран RTT практикуващ, ще можеш да преминеш през всички тези стъпки в твоята RTT сесия с продължителност около 90 минути. В тази терапевтична сесия ще имаш възможност да разбереш къде е корена, причината и основата на начина, по който си се чувствал толкова дълго време. Ще имаш възможността да разчистиш градината на твоя ум преди да посадиш идеите и убежденията, които вече ти избираш за себе си. С твоя персонализиран запис, който получаваш в края на RTT сесията, ще имаш допълнителен инструмент, с който по приятен и релаксиращ начин да кодираш и да инсталираш новите градивни мисли и убеждения, които във времето ще променят живота ти. С помощта на записа, семенцата на новите идеи ще поникват по-бързо и ще създават чрез повторението по-силни и здрави невронни връзки. А с индивидуалната работа заедно с мен в продължение на 4 последователни седмични срещи ще можеш още по-уверено да преработиш емоции или поведения, които се проявяват в процеса на трансформацията. А твоята лична трансформация всъщност означава да се опознаеш наново и да се сдобриш с теб самия. Най-важното е, че вече няма нужда да се справяш с всичко сам, както е било досега. С радост ще те подкрепя по пътя ти обратно към теб самия, за да може да разбираш във времето колко добри и градивни неща можеш да постигаш от тук нататък. Ако вече си взел решение, натисни линка в описанието на видеото, за да запазиш час за своята първоначална RTT консултация. Ще се радвам да работим заедно.